Здравейте! Днес ще плетем тази двустранна плетка от три бримки и един ред. Идеална е за зимен шал, защото притежава плътност и еластичност. Плетката има един единствен ред и той се плете последният начин. Между първите две бримки изваждаме една. Двете бримки сплитаме лицево за задната стена заедно, след което една опаково. И повтаряме. Изваждаме бримка, изплитаме две заедно лицево за задната стена, една опаково. Бримка, две заедно, опаково. Бримка, две заедно, опаково. Изваждаме, две заедно, една опаково. Плетем така до края на реда. На втория, трети плетем по същия начин. Изваждаме бримка, две заедно за задната стена, опаково. Изваждаме, две заедно, опаково. Плетем така до края на реда. В резултат на тези три бримки и един единствен ред получаваме тази релефна, еластична, универсална, зимна, двустранна плетка. Сега ви пожелавам лек и успешен ден и до утре. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!